Крайна княгина напред, пристига нашите приятели, кугерския състав при Народно читалище Васил Левски, 1927, квартал Сушица, град Карлово. Кугерите на Сушица, наричани старци, съществуват от незапомнени времена. Старчовските игри са предвестници на пролета, знак на подготовка за усилена земеделска работа. Старци Дрън, Дихил, Бън. Гласи по поралката, свързана с този здравен. Съществуват две групи кукери – белокашки и баджаци. Баджаците са облечени с черни сукмани и панталони, направени от котина, котината на коза. На кръста препаснат пояс, прикачено на него пет големи медни плочи. Те са удовлетворени на двете си и шкафовата. Белокашките са облечени изцяло бели леки. На кръста препаснат пояс, прикачени на него бронзови слънци, между които висят разноцветни пращи, завършващи с пистюли. Преобладаващите цветове на пистюлите са бял, жълт, червен, син и зелен. Червеният цвят е символ на благородието в природата. Жълтият символ на хляба, на житото. Синият цвят символизира спокойствието. Зеленият е символ на полето и полето. Белият символ на невинността и чистотата. Белокашките са символ на добротата и радостта. Кукерите играят в середици, стъпват ритъм и по време на играта образуват различни видове. Съставът на кукерския състав при Народно читалище Васил Левски 1920 година е лауреат на 4 златни, 2 сребърни медала и множество други отличия от национални маскарадни фестивали. Обидели са Златна маска. Златна маска от Турба 2018 град Перник. Колективът е участвал на редица международни маскарадни фестивали. Турция, Сърбия, Франция, Унгария, Черна гора, Словения, Полша, Италия, където достойно представя България и община Карлово. Аплодисменти, приятели, за нашите гости от община Карлово, квартал Сушица. Виждаме лошите или баджаците отляво на мен, отясно са белогащите, чието звън и танц трябва да победи всичко зло, което баджаците носят. На баджатите или на флото, или на белогащите,
и носителите на всичко чисто и добро. Нашите приятели от община Карлово, наистина черешово топче, направено от черешов тънер, който чукваме да изгърми няколко пъти. Приятели, аплодисменти за не толкова многобройната, но много атрактивна група от квартал Сушица, община Карлово.